Днес решихме да ви покажем не толкова популярната версия на мусаката, в която вместо картофи се ползват тиквички. Не се притеснявайте, няма компромис на вкуса, просто разнообразяваме. Нужните ни продукти са 1 кг тиквички, 500 г кайма, 1 глава лук, 2 домата, половин връзка магданоз, 2 супени лъжици брашно, половин чайна лъжичка черен пипер и половин чайна чаша олио. Днешното кухненско приключение започваме след като сме обелили тиквичките и сме отрязали двете им крайчета. Режем ги на средно големи купчета. След тиквичките идва и любимата част на всеки готвач – рязането на лука. И то не просто рязане, ами на дребни купчета. Докато избърсваме последните сълзи от кълцането на лука, ще ви се наложи да нарежете и магданоза на ситно. Доматите обаче няма да ги режем, а ще настържем на ренде. Сега трябва да задушим тиквичките, а за тази трудна задача изсипваме малко олио в тиган и тиквичките след него. Бъркаме ги и като започнат да омекнат, след около 5 минути на огъня поръсваме с малко брашно и малко сол. Когато се задушат, ги изсипваме в тавата, в която ще ги печем. Но не бързайте да ги пъхате във фурната, защото преди това трябва да приготвим и каймата. За целта в тигана изсипваме лука, когато той омекне, и каймата, като с шпатулката се постараваме хубаво да я раздробим, за да не се образуват големи буци. Когато каймата стане на трохи, добавяме и настърганите домати и черния пипер и го оставяме да поври за няколко минути. Малко преди да ги вдигнем от огъня, им прибавяме и нарязания магданоз. След това изсипваме каймата при тиквичките и ги разбъркваме хубаво, за да се смесят добре. Сега ги пъхаме в предварително загрятата на 200 градуса фурна и ги печем около 25 минути. След това нашата мусака с тиквички е готова за похапване. Да ви е сладко!